Здравейте, уважаеми зрители на канал 1. С вас е Петър Василев. Националният отбор на България се изправя срещу отбора на трите лъва. Англичаните идват тук. Три мача, само две точки за тях. Идват за успеха. Ето, вижте и класирането. Две точки делят двата отбора. В миналата среща загубихме срещу гърците, за жалост. Аз съм Петър Василев, който коментира мачовете на националния отбор на България. А мачовете на Манчестър Юнайтед ще бъдат коментирани от небезизвестния БГ Фанатика. Виждате препълнените трибуни на стадион Васил Левски. 43 000 зрители са събрани тук, за да посрещнат този невероятен матч, който предстои да се изиграе срещу трите лъва. Както винаги, играта не показва стартовите състави на двата отбора. Не знам защо. В кариерата винаги ги виждаме двата стартови състава, но тук не. Начало на срещата между България и Англия. Впоследствие ще се запознаем и с английските състезатели. Това е Ивайло Чочев. Божидар Краев, бивши играч на Левски, Симеон Славчев и Велин Попов. Добре вижда Ивайло Чочев. Ивайло Чочев с възможност за изстрел, спасяване там на Джо Харт. Джо Харт ли е това? На него ми прилича, драги зрители. Изключително разтягане, но това не е Джо Харт. Несподов обаче сгуби и възможност за организиране на контратака от страна на англичаните. Изключително бързи са те. Трябва да внимаваме, драги зрители. Какво центриране там? Невероятен пропуск. Джеймс Милнер е това. Играчът на Ливърпул. От въздуха намери топката. Пламен Илиев увисна. Късмет за нашите в седмата минута на срещата. Ъгъл удар. Защо там не се намеси по-добре Пламен Илиев? Все пак топката е в нашите. И край на първата част, драги зрители. 0 на 0 равенство, но все пак имаме своите възможности. Англичаните като че ли бяха отбора, който повече владееше инициативата. Начало на втората част, да видим какво ще стане през второто полувреме. Дар Краев. Агресивни са англичаните. Успяват да ни противодействат. И сега атака на англичаните. Уолкър с топката. Много добре подаване към Джейми Варди. Той с завъртане. Джейми Варди отново. Не трябва да даваме това пространство, което даваме. Удар блокиран беше. След това обаче дойде и най-неприятният момент за нашите. 1 на 0 за отбора на Англия. Джеймс Милнер бележи в 54-та минута на срещата. Омълчани са нашите фенове. Ето, виждате, нервни са. Какво центриране там? Рикошет и от въздуха. Джеймс Милнер просто остави безпомощен Пламен Илиев. Нямаше добра видимост там нашият страж. И 1 на 0 за трите лъва. Божиков. Чочев. Към Божидар Краев. Активен е той от началото на срещата. И Велин Попов. Отново Божидар Краев заслужава вече да направи нещо сериозно. Рикошет имаше тук и корнер за нашите. 67-ма минута. Може би щеше да намери очертанията на вратата тази топка. Да видим все пак ъговия удар. Нищо опасно. На тази среща загуба за националния отбор на България.
Жалко наистина, тежки са тези квалификации за нашият национален отбор. След като Гърция ни удари тук, сега звучен шамар ни удариха и англичаните. Победа за тях. 5 точки вече имат те. Нека видим и статистиката от матча. Скучен матч беше това. И жалко наистина. В следващия епизод, приятели, ще гледаме матч срещу Челси. А не забравяйте да се абонирате. С Манчестър Юнайтед сме първи, но с националния отбор нещата са много, много трудни, тежки. Но ще се бориме. Качествата на нашите играчи са по-ниски, отколкото на Манчестър Юнайтед, така че нормално е да се мъчиме. Това от мен, приятели. Чао!